фак. Какво? Фак, фак, фак. В светло има негър. Какво ще го правиш? Ти си кметица, ти кажи. Не ми стигат мангалите, тя не греше ми води. Лотър за къпане. Едно танго. Бе, я се разкарай. How are you? Какво вика? Do you know where you are now? Yes, България.